Високите летни температури напомниха за прохладата, която дават планината и водата, и започна търсенето на подходящи оферти за почивка. Сред тях са и басейните на многофункционалния спортен комплекс Герлово, който и тази година отвори врати, но с мерки срещу COVID-19. Подробностите вижте в предаването ние, репортерите, тази неделя от 18 часа.